В Стояновата къща се събрали няколко души младежи да му честитят радост и да преметнат по някоя и друга бистра люляна. Събранието било весело и одушевено, защото бил празник и защото Гюловицата се отличала и сама с миризма на лукмарухо. Ти вземаш най-хубавото момиче, говорил Никола глухият и гледал към пълната чаша с особено наслаждение, чегато в нея се заключало всичкото негово щастие. И родителите му са добри, пробъбрал Стойко тахтата, който имал намерение да стане или градски чурбаджия, или векилин, или барем капзамалин. Следователно обстоятелствата го принуждали да хвали силните и да критикува слабите. А кога ще да бъде сватбата? Попитал Иван Локмата, който имал обичай да мига и когато трябва, и когато не трябва. Гледай да я направиш по-скоро, защото след 1 месец аз ще да тръгна по горбет. Скоро ще да я направя, отговорил Стоян. Тая неделя ще да ида в Филибе, да си купя едно друго и работата е готова. Ще ли някой от вас да ме придружи до Филибе? Аз ще да ида, каза Локмата. Нямам работа и в Казанлък, а кога ще да вървиш? Утре, отговорил Стоян и помолил другарите си да потретят. Стига вече, отговорили няколко души от по-първите смъркачи. По 2 изпихме. Има да ходиме и на други места. Ракията е хубава, отговорил Стоян и захванал да налива. Събранието замълчало и приготвило се да облизае още веднъж утешителницата на човеческия род. И около обяд, когато всеки от гостите бил принуден да удовлетвори своите вътрешности с по-съществена храна, чудната утешителница имала щастие да се досегне 8 път до устните на всичкото събрание, което се погрижило да реши, че сватбата ще да бъде замечателна и че Стоян трябва да прибърза, защото благоразумните хора имат обичай да чукат желязото, дорде е горещо. Стоян кимнал главата и на другия ден доволно рано се приготвил да тръгне за Пловдив. Дошли Байо Петър и Булка Петровица. Ти, Стоенчо, иди при Паскала. Поздрави го от мен и кажи му да заповяда на сватбата. Той ми е голям приятел. Аз обичам богатите и тежките хора, говорил Байо Петър и гледал на броениците си. Ти, Стоенчо, ни харчи много, говорила Булка Петровица. Мисли за после? В сегашното време никой не прави вече такива сватби, каквито се правиха другоч. Филибелиите дават само по едно сладко и по едно каве. Няма кого да зачудиме. Напой ги, нахрани ги, развесели ги, а после ти се смеят, че гозбата ти била прегоряла, че виното ти не хеляло, че ракета ти била слаба. Не харчи много. В това време Стоянова майка стояла близо до разговоряещите и размишляла. Още петелът не се е качил на полицата, а захванал е вече да кукурика. Не харчи, не прави голяма сватба, не гощави хората. На добро го учат. Нека ни се смеят хората. Филибелийците ще да гледаме ние. Мъжът носи кимур в купринена кърпа, жената седи по цял ден на чекмата, а кормите им свиря с тамбура. Ето какви са вашите прехвалени филибелийци. Аз искам да направиме сватбата като хората. Ако и да не сме чурбаджи и градски кметове. Ти, Стоенчо, калеса и там кир, праскала, казва сватват. Много ни трябва вашия праскал. Всичката сватба ще да развали вашият праскал. Дето стъпя гъркът, там трева не никне, казва старите хорица. Не пущай свине на гумното си, не приеме гърци в къщата си, не затвари кози в градината си и не калесвай цънцарин на сватбата си, казваше едно време дядо Трифон. По-лани 2 наша тонковци из Захара се ожениха за 2 филибелишки гъркини. В онова време аз бях в Захара. Да видиш сватба, да видиш приказ. Окумили се нашите гъркини, като самодиви пред Русаля. Повдигат очите си нагоре, като кошки, когато пият вода. Свиват устните си, като бабички. Обръщат главите си, като сопотнински козли и мърждят челата си, като гьопцински волове. Кокони, да ги вземе дяволът, в къщата си не би ги пуснала. Това им се не харесва, онова им не е по волята, това е лошово, онова е смешно. Смешни сте вие сами, одрани котки. Хубостта ви е калпава, лицата ви са вапцани, зъбите ви се люляят от белилото, косите ви са чужди, а честа ви е купена на вересия. Не сте вие занази. Аз съм ходила няколко пъти във вашия град и познавам ви. От мене не можете да се укриете. Я вижте, приличате ли на нашите български гюлфиданчета? Де ви е червенинката, която се нарича здравие? Де ви са гърдите, които са длъжни да отгледат здрави деца?
Де ви е светлината на очите, която е дъщеря на сърцето? И вие ни се големите със своята хубост. Погледайте на децата си и вижте се какви сте. А какви са мъжете ви? За тях не трябва и да се говори. Надул се като въшка на перо. Стъпя като щъркел. Повдига главата си като паток и пъчи тумбака си като мисир. А защо ни се перчиш, кир праскале? Защото си купих чохини шалвари. А защо ти са жълти и сухи децата, кир праскале? Защото ги храня с франжелки. А насищат ли се тия от твоите франжелки? Защо им не дадеш да се не ядат добре? И защо им не купиш малко месце? Времената са лошави. Мъчно се печели. Чуден човек си ти, кир праскаля. Натрупил си жената си като царибашийка, а децата ти ходят гладни и жедни. И още много неща размишлява Стоянова майка, но ние трябва да я оставиме за време, защото конят на пътника тупка с краката си, пърха с ноздрите си, маха опашката си и чака с нетърпение да тръгне. Хайде, върви, Стоене, и добър ти час. Не слушайте мене и моите читатели. Аз като учен човек или като български писател обичам да си подърдоря и да позалиша света с неврели и с некипели. Да те опази Господ Бог от такъв съветник, о когото мозъчното чекръче се намира в разстроено състояние. Когато това чекръче се откаже да се върти правилно и когато на писателя непременно се иска да поблести, то неговата милост пуща в пълен ход езика си и дава му свобода да гради високи кули под облаците или да гони вихрите. Добре, че хартията е станала ефтина, а мастило се варят вече и децата. Върви, Стоене, и купувай, щото ти трябва за сватбата. Веднъж се жени човек. Гледай да изхарчиш барем половината от своето състояние, а какво ще да бъде по-нататък, това нито ти, нито аз не трябва да знаеме. Купи алмазени обици, купринени фустани, подплатени с самур кюркове, златни гривни, елмазено кръстче, 10 върви маргатар, бонжур с бели лисици, бели купринени щивали и много друго. Ние не сме по-долни от филибелиите. Иди с Богом. Да идеме сега в къщата на Нена Чорбаджи и да видим какво прави неговата милейша съпруга и неговият честен син. Аз трябва да те оженя, говорил Нено и гледал своя указателен пръст, когато повдигал нагоре във вид на кукирица. Доста си се скитал по кръчмите и по кавенетата. Ако ме не послушаш, то аз ще да те изгоня с къщата си и никога вече няма да те погледам. Чуеш ли? Ти трябва да не заборяваш, че аз съм ти баща. Пропуснахме хубавото момиче, говорила Неновица. Петър е полудял. Боже мой, дава ли се едно добро момиче на такъв човек, който има такава развалена майка и който се родил на сламата? А Петровица какво е гледала? Хората казват, че тая жена е умна. Да вземе дяволът и ума и главата й. А харесва ли ти се Петрова пенка, Николчо? Мене се харесват всичките момичета, казал Никола и озъбил се така, както въобще се зъбят всичките задоволни хора, у които животът върви с механическа сила. Ако взема една суровица, то ще да ти покажа де зимуват жабите, казал Нено и подхвърлил чубука си. Всичките момичета му се харесват. Скоро ще ти туря аз тебе, юларчето. Доста си ритал, доста си цвилил, доста си хапал. От сега нататък аз ще да хапя жената си, казал Николчо и погледал към вратата. Мълчи, магарешки сине, извикал Нено и скокнал на краки. Не карай му се, казала нежната родителница и погледала към своето дете с овчо умиление. По-харно да помислиме за неговата годеница. Когато се ожени, то умът му ще да дойде в главата. Всичките млади момчета са такива. Да поискаме Рада Беньовичина, казал Нено и покорил се на жена си. Рада не е за нашата къща, казала Неновица. Баща и до завчера е бил овчар. Къщата им се е съборила от едната страна. Преди 10 години си купили щинди и баски и все я правят. Изпуснахме доброто момиче. В Казанлък не е само Петровата дъщеря, проговорил вулканът и из гърдите му изкокнали няколко пух-пух. Аз ще да му намеря по-добра невяста. А де ще ти да я намериш, като пенка във всичкия Казанлък няма. Махни се ти със своята пенка, проговорил Нено. Няма да се махна, отговаряла Неновица и погледнала на своя повелител с някаква си ненавист. Аз ти казах да прибързаш, а ти си правеше олухци. И тебе те не е срам да отстъпиш пред един просешки син. Ако аз да би била мъж и Нено Чорбаджи,
То би направила такова чудо, което никога не би се заборавило в Казанлък. А какво би ти направила, попитал Нено внимателно. Аз би подяла вода стояно и накарала би го да разбере, че с фраката не може да бъде другарин на сокола. Всеки трябва да си знае своето гнездо и да не вовира носа си във всяко кюше. Искаш ли да ме послушаш? Ако искаш, то аз те съветвам да идеш у Петрови и да ги накараш да върнат. Аз се чудя на ума ти, кажи ти, Петро. Как си ти дал дума на такъв един човек, който има такава лошава майка и комуто се смее и малко и голямо? Парите, кажи му, се спечелват, а доброто име никога. Направи това и докажи им, че ти си Нено чорбаджи. Аз би желала да видя как се пука Стоян и как псува чорбаджиите големците. Послушай ме, Нено. Нено мислил и не решавал се. След няколко минути той погледнал на сина си, понамръщил се малко и рекал: за тебе аз ще да стана резил маскара пред света. Чуеш ли? Щеш ли да бъдеш човек или не? Това ще да бъде решено после сватбата ми, казал синът равнодушно. Защо, питам аз, вас искате да ме ожените без време? Или искате да ме зачерните? Не женете ме още. Дайте ми да поживея и да се порадвам на младините си. Всичкото това Николчо говорил без вълнение и без душевна борба. А ако те оставя да пооргенуваш още някоя година, то една заран ще да те намери обесане някое дърво, проговорил бащата. Юздата трябва да ти се тури колкото се може по-скоро. Аз искам само да зная, харесва ли ти се Пенка Петрова или не. А ако ти се харесва, то ще накарам Стояна да се постресне. Последните няколко думи накарали Николча да дойде в себе си и да се замисли. Той е човек, който заключал в себе си всичките пороци и който бил готов да унизи своето човеческо достоинство и в най-нищожните дела, имал известна гордост или, да кажем по-вярно, някакво си своелюбие, което е свойствено само на ония развалени натури, които не могат да търпят онова, защото е чисто и честно и които се стараят да пакостят всеки му, който стои от тях по-високо. Николчо, както знаеме вече, презирал сиромасите и честните работници, които живеят със своя пот и които не умеят да ядат на готово, т.е. на които бащите не са накрали достатъчно за тяхното наслаждение. Мисълта, която се появила в главата на майката, привела сина в умиление. И той се решил за няколко минути да я приведе в действие. Това не ще да бъде лошо, мислил той. Аз трябва да открия устните на Стояна. Нека ме помни. Но страх ме е да не изпия сами пелина. Ами ако Петър и Петрови се кажат на баща ми, че е вече късно? Ами ако ни върнат? С какви очи ще да погледам аз тогава на моите приятели? Но нищо. Аз ще да им кажа, че баща ми е поискал Пенка без моето съгласие. А какво ще да ми каже моя Цона? Ще да поплаче клетницата. Аз ще да й купя и гривни, и сукно за контошче. Жените се утешават лесно. Но тя ми каза оная вечер, че е тежка. Това ми се не харесва. С калугерките е лесно. Тях аз никога не съм лъгал и никога не съм им обещавал съпружеска вярност. Тия продават своята чест малко по-ефтиничко. Една иска да й купиш сукно за антерия, другата за чубе, трета иска парички, четвърта те моли да й купиш Библия от протестантите, а пета нищо не иска, само вашата любов. Прощавайте, мои мили калугерчици, ваш Николчо ще да бъде женен. А тогава що? Пак същото. Жененият човек може да влезе даже и при игумениците. След няколко минути после този семейни конгрес, Нено чорбаджи облякал джубето си, казал на Ненови са няколко думи на ухото и излязал. Из пътя неговата глава работила доволно бързо, а комазният мозък и да сбърквал конците няколко пъти. Скоро той дошъл до къщата на бая Петра, надникнал през прага и извикал: „Имате ли куче?“ Вляз, нямаме, отговорил тънък и нежен глас. Нено влязал. Пред него се появила доволно живописна картинка. Пенка седяла на послана на земята рогоска и шила нещо си, а Петровица чесала вълна. Лицата на тия две женски същества били весели и щастливи. Когато Нено погледнал на тях, то съвестта му заговорила и лицето му почервеняло. Аз съм дошъл да разваля щастието на тия добри хора, които не са ми направили никакво зло, помислил той и запрял се.
Наш Никола не е за този ангел. Но няма какво да се прави. Дома ме изежда с дрипите, ако не свърша нещо. Напред, Нено. И аз не бях за моята стопанка, а Господ ми я даде. Дома ли е Петър? Попитал той. Вътре е, отговорила Петровица. Нено чорбаджи влязал в мъничката къщица на бая Петра и заварил нейния стопанин в такова положение, в каквото се намират почти всичките лениви хора лятно време. Той бил полугол и час по час отривал лицето си, по което текли изобилни вадици от пот. Приятелите се поздравили любезно. Аз бих желал да зная каква работата е изпроводила при мене в такова горещо време, казал байо Петър. Ох, не питай, отговорил Нено чорбаджи и седнал до прозореца. Тая горещина ще да ми извади душата, едвам съм дошел. Кажи на вашите да ми дадат малко студена водица. Байо Петър извикал като протогер на жените, без да споменува името им, да донесат вода и продължал да гледа на своя гостенин с маслено благоговение. След малко време в стаята влязла Пенка и подала на Нена чорбаджи зелена столна, която била пълна със студена вода. После това тя излязла изново на двора, а Нено чорбаджи се прокашлял и проговорил. Аз чух, че вие сте я годили. Годихме я, отговорил байо Петър. Рано сте я намислили да я задумите. Не е рано, отговорил байо Петър. 15-та година и се изпълни вече. А аз ти казвам, че си прибързал. Аз мислех друго. Аз мислех да я взема за наш Никола. Байо Петър опулил очите си и разинал устата си. Той и на сън не би си позволил да помисли, че Нено чорбаджи, той е тежък човек, ще да му каже подобни неща и че такъв богат човек ще да се реши да иска дъщеря му за сина си. Ако байо Петър и да знаел, че Никола е развалено момченце и ако и да ценил хубостта, ума и способностите на дъщеря си, но не му било известно вече, че българските чорбаджи имат свои собствени обичаи и че техните носове приличат на сватбени препорци. Но след няколко минути той се опомнил, повдигнал главата си и рекал: кой е знаел? Ако сте мислили да направите такова нещо, то е трябвало да ме подсетите барем с окото си. На този свят биват чудни неща. Ако да би знаел, че... Но няма какво да се прави. А нема ти не можеш да върнеш, попитал Нено. Или се боиш да не докачиш Стоянова майка? Намерил си от кого да се срамуваш. Неновите думи паднали на байлата Петрова глава като студен сняг и той разинал още по-широко устата си. И наистина, предложението на Нено било такова, което би зашеметило и още по-бистра глава. Дълго време двамата приятели седели и пушили чубуците си. Дълго време Нено чорбаджи пъшкал, а Петър охкал. Дълго време ни един от тях не се решавал да даде край на разговора. Нено мислил, че победата е негова и старал се да си представи положението на Стояна и попържните на майка му, а байо Петър кроил планове, размишлял за бъдещото положение на дъщеря си и за завистта на неговите неприятели. Да бъде или не, проговорил Нено. Да бъде, отговорил байо Петър. Повикай жената си и обяви моето желание пред мене. Кажи и на дъщеря си да дойде да целува ръка. Аз съм донесъл и даровете. Бай Петър изпълнил волята на своя нови сват. Влезли Пенка и Петровица. За какво ни викаш? Попитали и двете жени с един глас. Аз ще да ви кажа такова нещо, което и на съне не сте сънували, казал Петър и лицето му приняло скотско изражение. Ние трябва да върнеме. Стоян не е за нази. Кир Нено иска Пенка за Николча. Слушате ли? Сам Господ ни изпроважда голямо щастие. Вие сте полудели, както ми се чини, казала Петровица. Да не сте се напили. Но шишето е пълно. Сбирай си устата и слушай, казал страшният повелител и посочил с пръст към жената си. Когато пее петелът, кокошките трябва да мълчат. Когато Пенка чула страшните думи на баща си, той изскочила из стаята и отишла в градинката. А какво е правила там? Това ще да видим след време.